Здравейте, отново сте с нашия семейен влог. Тук ви показвам как си пием заедно кафето и размишляваме върху Божието Слово. След това се приготвих и имах записан час, за да тествам едни продукти. Тук ви показвам къде са. И ето продуктът, който използвам, и това е хайлайтер. Много хубав продукт и лично на мен много ми харесва. В момента го използвам. Много удобен за нанасяне в цвят бронзов и в слънцето много блести и много ми харесва как стои. Тук може да видите как си го нанасям. И след това минахме от един магазин Аксион, взехме някои неща, защото този магазин наистина ми стана доста любим, защото там има изключително много интересни неща. Тук ви показвам продуктите, които взех. Хапваме си плодове с Матей и си гледаме анимации. След това всички заедно си направихме пуканки, пуснахме си един филм, гледахме заедно. Ето го и Матей, който обича да танцува и тази песен му стана любима. Ден втори приготвихме се и отидохме на разходка в събота с нашите приятели Челян и Светло. Отидохме на центъра на шопинг. Разгледахме различни места. Радваме се на големата украса. И тук отидохме да пием заедно кафе. Това са нашите топли напитки. Децата се играха. Това място е много забавно, защото има кътче за деца. И много е добре за децата да се забавляват и да си играят. И след това отидохме от дома. Хапвахме. Ето ме и мен. Говорихме си. Смеехме се. Забавлявахме се. Беше една много добра вечер. С тях винаги е доста забавно. И ден трети, неделя. Тук изкарахме малко децата на разходка пред нас, за да подишаме чист въздух. Тук искахме да нахраним патиците, но патиците ги нямаше. Ето я Христина. Времето е просто много студено през тези дни, затова се облякохме доста добре. Тук чакахме поне рибките да дойдат, но ги нямаше. На тях сигурно им е студено също. Тук се опитваме да се снимаме и да се наслаждаваме на слънцето. Тук дойдоха чайки, за да грамнат хлябът, който хвърлихме в реката. Беше много хубаво, забавно да се наслаждаваме с семейството поне за малко кратко време навън. След това отидохме до нас, имаше коледен пазар, отидохме, разглеждахме, разходихме се и се наслаждавахме на времето. Има много интересни неща и там имаше една въртележка с люлки и се качихме заедно с децата, за да се радват и забавляват и те. Ето я и нея. Тук изчакахме да се качим. Ето я Христина. Ето ме мен и Матей. Тук го оставих да седне само, но се изплаши, искаше да бъде в скута ми. Тук се возихме и юпи, доста забавно. Радвам се, че
Тези малки моменти може да ни правят щастливи, защото всеки един специален момент с децата ни толкова е приятно, толкова е добре. Просто човек има нужда да прекарва време заедно с децата си и с семейството си. Тук си взехме памук, близалки, тук се опитваме да ги снимаме, но Матей не стои за снимка. И ето ги тук, опитвайки се да ги снимам. И това беше нашият влог от 3 дена, приятели. Благодаря ви за гледането.